Път на хеката. Път на хеката. За възхвала те призовавам. За възхвала те призовавам. На тройния кръстопът, мила господарко. На тройния кръстопът, мила господарко. Небесна. Небесна. Земна. Земна. И морска. И морска. Загърната в плаща шафранен. Загърната в плаща шафранен. Властница гробна. Властница гробна. С душите на мъртвите празнуваща Бакха. С душите на мъртвите празнуваща Бакха. Персова щерка. Персова щерка. Обичаща самотата. Обичаща самотата. Очите на отелени. Очите на отелени. Нощна. Нощна. За която пуща да са свещени.